Студентите от Медицинския университет Варна заедно с хиляди варненци и гости на града поставиха световен рекорд на Гинес. За по-малко от 2 часа те успяха да съберат 4000 души на южния плаж във Варна и изградиха най-дългата жива ДНК верига. Участниците в рекорда се подредиха облечени в разноцветни шапки и тениски под формата на двойно-верижната структура на ДНК. Българската идентичност и отличителни черти бяха изразени чрез трикольора, който се преплете във водородните връзки, свързващи двете най-здрави вериги в природата. Малко преди 14 часа фигурата от човешки тела остана статична в продължение на 5 минути, като през това време последователно прозвучаха химните на България и Европа. Това даде основание на съдия Джак Брокбанк да обяви опита за рекорд успешен. Досегашният рекордьор с най-дълга ДНК верига, съставена от хора, бе турската столица Анкара, където преди 3 години се събраха 3034 души. Събитието се превърна в истински празник за хилядите млади хора, които се събраха заедно, за да покажат, че могат да се обединят в името на една красива кауза. Merkel University of Varna, people of Varna, you are officially amazing! Добре се, че изпълните мотото на нашия университет. Prosperita Zvestra Finis Nostra. Вашия успех е нашата цел. Поздравления на всички! Ами ние днеска показахме, че сме самото бъдеще. Това е най-доброто послание, което мога да отправя към тях, да вярват в бъдещето, защото ние градим сами своите съдби. На специално изградена сцена звучаха емблематични хип-хоп хитове, битбокс парчета и нови песни на Ice Cream, Искрен Тончев Искрата, Траян Костов, Христина Христова и DJ Happy. Сред изпълнителите бяха и танцорите от фолклорния състав на Медицинския университет Варна. It's been an amazingly successful day here on South Beach in Varna. An incredible new Guinness World Records title for the largest human DNA helix. There were 4,000 people here on the beach today forming this incredible image. And I'd just like to say, on behalf of Guinness World Records, congratulations to the Medical University of Varna and to the people in general of Varna. It's been a wonderful day. Thank you.